В забързаното ежедневие много често хората и родителите не приемат целият набор от витамини. Също така, тези витамини са нужни и за децата, за да растат здрави. И много често хората се оправдават, че не могат да си позволят някои видове плодове, защото са скъпи. Но забравяйте, че един човек, ако има липса на някой витамин, се отключват болести. Също така, децата са много капризни към плодове и зеленчуци. Това също е предпоставка за липса на витамини. Нека с вас разгледаме течни 21 вида зеленчуци и плодове, които са 10 вида витамини или 10 групи витамини, които са напълно натурални, от немски произход, сертификати за качество, произведени от биолози. Те са много удобни за хора, които имат забързано ежедневие, не искат да носят няколко вида плодове. И така е много по-удобно, чрез половин капачка, 5 мл, вие си набавяте 10 вида витамини, които се сравняват на няколко килограма плодове и зеленчуци. Ето това прави немците. Правят иновация от плодове и зеленчуци, за да бъде удобно за хората, за да бъде интересно и за децата, за да могат децата да ги приемат в тяхното ежедневие. Защото, както знаем, децата са много капризни към плодове и зеленчуци, но те са подходящи и за възрастни хора. Тази опаковка от 150 мл е напълно достатъчна за един месец. Както казах, достатъчни са 5 мл, половинка пачка, за да си набавите целият набор от витамини, които не са малко. 10 витамина само с половинка пачка се сравняват на няколко килограма плодове и зеленчуци. Представете си, ако трябва да хапнете толкова много зеленчуци и плодове, като количество в килограми, ще ви стане лошо. И най-вероятно ще ви заболи стомаха. Покрива 100% от препоръчителния дневен прием. Без термична обработка и добавени консерванти. Ако сте от хората, които не консумират плодове и зеленчуци всеки ден, то тогава тези витамини са точно за вас. Ако децата ви не обичат плодове и зеленчуци, тези витамини са за тях. Ако се храните нездравословно, ако пушите, ако пиете алкохол, тези витамини са задължителни за вас и вашето здраве. Може да е от полза за родители, чието деца отказват да ядат плодове и зеленчуци. Освен това, не съдържа осветители и консерванти. Витактив служи за дългосрочно снабдяване с витамини. Продуктът съдържа концентрати от плодове и зеленчуци, сокове, състоящи се от червено грозде, ябълки, вишни, бъз, касис, шипки, ягоди, капини, моркови, трънки, боровинки, арония, сливи, червено френско грозде, ракитник, лимони, праскови, кайси, малини и други. Натурален е за тялото и се усвоява много лесно. Съдържа витамин D, витамин Е, тиамин, рибофлавин, витамин B6, витамин B12, ниацин, фолиева киселина, пантотенова киселина, биотин. Чудесен дресинг за йогурт и сладкиши. Може също така да се приема и с вода. 10 мощни витамина. На здраве!